Модернизирани ще бъдат детските градини Пролет, Рада Войвода и Ален Мак, както и училищата Владимир Комаров, Георги Сава Раковски и Спортното. До средата на юли ще бъдат финализирани процедурите, свързани с избора на изпълнители. Четири месеца е срокът за строителните дейности. Работата по обектите ще започне максимално бързо, за да бъдат използвани вакансията и лятното време. Там, където е възможно, дейностите ще приключат и за по-кратко време до началото на учебната Година. В тези детски градини и училища, в които строителството е по-убемисто и включва повече и по-комплексни дейности, ще бъде създадена необходимата организация на учебния и възпитателния процес. Това включва и възможността за преместване на децата и учениците в други учебни заведения. Мерките са наложителни с цел гарантиране на безопасността на мълчоганите. Инвестиционното намерение на община Велико Търново предвижда прилагане на пълен пакет от мерки за енергийна ефективност, основен ремонт на сградите на трите училища и трите детски градини, осигуряване на ново оборудване и обзавеждане. Подобренията в материалната база ще обхванат както сградите, така също дворовете и съоръженията в тях.